здравейте и добре дошли на 2 септември 2025 година на едно от най-прекрасните места в цяла област Хасково. Комплекс Елинор, който тази вечер, скъпи приятели, ще бъде най-горещото място не само в Хасковския регион, а в цяла България. Защото, уважаеми дами и господа, когато любовта празнува, когато тези красиви емоции ни завладяват и ни карат да бъдем щастливи, когато нашите очи са истински изпълнени с красота, а нашите души вътре дълбоко кипят и казват да, любовта е отговорът на всеки един въпрос, то тогава горещината, която е навън, се предава. И всички ние сме щастливи и всички ние се радваме, че сме събрани по един невероятен и страхотен повод. И да, това е поводът, в който двама души, двама прекрасни млади души успяха да се прегърнат, да се целуват и да си кажат: обичам те, гледайки се очи в очи. И това е повод за щастие. И това, уважаеми дами и господа, е повод за радост. И като във всяка една приказка, която е един красив любовен роман, има място и за други герои. Затова, уважаеми приятели, искам да чуя вашите аплодисменти за най-прекрасните, най-шумните и най-красивите шафери или шафер! Благодаря, за човек си домислих, че ще играете на пускам кърпа и няма да смете да обикаляте. Уважаеми приятели, всяко едно младо семейство, всички едни, които създават онова най-красивото, най-важното нещо, то ми семейство, имат нужда от двама приятели, стожери на тяхната любов. Те ще имат правото да им се карат, те ще имат правото да бъдат рамо до рамо до тях, защото тази вечер ще бъдат титлувани като най-важните гости. Вашите аплодисменти за прекрасните, уникални и очарователни кумове тази вечер, Христина и Антон! Не чувам вашето одобрение за кумовете тази вечер! Уважаеми приятели, изправяме се на крака и се въоръжаваме с най-шумните аплодисменти, които имаме. Защото точно в този момент, в ресторана, прагът ще прекрачат онези двамата страхотни и невероятни Надя и Мишел, вече като семейство Кежови! Мило семейство, датата 2 септември ще бъде едно ново начало за вас, за вашата любов и за всичко това, което ви предстои от тук нататък в дните. Няма по-голямо щастие от това да държиш ръката на най-прекрасният съпруг и няма по-голямо щастие от това да гледаш в очите на най-красивото момиче, което от днес вече официално е твоя съпруга. Няма по-голямо щастие от това да бъдете винаги двамата и да вървите в една посока. Искам да си обещаете винаги да си спомняте за тази дата 2 септември и на всяка една ваша годишна от тук нататък. На вашата златна, на вашата платинена, на вашата диамантена сватба да бъдете също толкова усмихнати, уверени и влюбени един в друг. И да дарите вашите прекрасни родители с внуци и правнуци, което пък е истинското щастие. От тук нататък предстоят едни моменти, които са красиви, защото ги създавате вие. Представете си, че в ръката си имате един вълшебен химикал, който всичко, което напишете на един бял лист, се сбъдва. Напишете първо: обичам те, желая те, искам те, прощавам ти, ще бъда с теб и през трудности, и през слънчеви, и през облачни дни. И тогава вие ще решите онзи ребус на живота. Какво е щастието? Какво е любовта? Погледнете се двамата очи в очи точно в този момент. Усетете енергията, която имате, усетете душите си. Как създават една красива песен, как кръвта, която тече във вашите вени, е този прекрасен и невероятен момент, който ще ви свързва от тук нататък винаги заедно. И не се разделяйте. Бъдете като в математиката, събирайте хубавите моменти, изваждайте лошите, умножавайте щастието и разделяйте всичко по-равно. Защото, знаете ли, Надя и Мишел, заслужавате го. Вие сте едни прекрасни млади хора, които са готови да поемат предизвикателства на живота и да се грижат един за друг с най-голямото сърце и най-голямата душа, която имате. И да, тук сред вас са едни прекрасни, изключително важни хора за вас. Хората, които са ви отгледали, които са милвали вашите коси, понякога са ви се карали, но за сметка на това те са родители.
Има една прекрасна и невероятна майка, очарователната Галя. Аплодисменти за Галя, уважаеми приятели! Повярвай ми, Надя е малко по-доброто твое копие. Но всяка една майка трябва да бъде щастлива и горда, че дъщеря й се превръща и върви по стъпките, които ти си й дава. Онези житейски уроци за човечност, за доблест, за това как да бъде истинска дама, си ги дава ти. И ти заслужаваш обичта и прегръдките, които сигурен съм не стихват. По един залатно топен в месеца си спомня младото семейство, че сладострастието на дните винаги се крие в това да има ръка, която да те обича, която да те храни, а майчената ръка е най-важната ръка. Тя ще бъде до вас във всеки един момент. А и на кумовете, да, и най-важни гости са трябва да бъдат сити тази вечер, че както са казали хората, гладен кум хоро не играе. А после са казали, че и гладна кума с гладен кум хоро не играе. Затова и кумът и кумата трябва да бъдат сити, да бъдат като най-важни гости днес, задоволени от всякъде. В чест, разбира се, на младото ни семейство Кижове. Защо най-големия зал отиде при кумата? Най-големия зал. Дай по-още на хапи. Дай. Трябва да се сита. Защото да бъдеш кум на нас, да бъдете кумове на една сватба, не се изисква само да подкрепяте младото семейство. Уважаеми кумове, от вас се изисква да бъдете онези човечи с главно Ч, които да дават своите уроци на младите. И да ги насочвате, ако понякога се леко кривнат под пътя. Защото вие сте мъдри и мъдростта се крие обаче, мило младо семейство, и в виното. Така са казали древните римляни. Мъдростта се крие в виното и резливият му вкус, който оставя в устата, понякога трябва да те свали. Ако летите много в небесата, трябва да усетите и твърдостта на земята. Затова сега един горд баща е приготвил най-дълго кътаното вино. Нашият прекрасен баща на нашият младоженец Юлиан в ръцете си държи онова дълго кътано башно вино и сега ще ви даде по една глътка да отпиете от него. Първо на ослепителната и прекрасна Надя, че тя, както се казва, нова дъщеря става, и после на онзи, който стана една глава по-висок от тебе, но за сметка на това е истинско добро момче. И на кумовете кумата една глътка да отпие, а след това ще се насочим към кумът, който преглътна с любов майченият залък натопен в мед, а сега ще му стане леко, може би, горчиво, защото куме още от сега е горчиво. Да ти помагаме ли? Горчиво! Куме, в края на задачата ще трябва да познаеш какъв е сорта на виното, на какъв талян е зряло, в какви бъчви отлежава, от кога време е реколтата. Така че ти предлагам да отпиеш първата глътка и да кажеш, промени ли се вкуса на това резливо вино. Чакай да те чуят всички, че кума трябва да те чуе. Още малко ми е горчиво. Горчиво! Кумът, разбира се, няма да бъде оставен така лесно да се предаде, затова куме, още една глътка отпи от това вино. Имаме цялото време на света, имаме и още в бъчвите, така че и до утре можем да отпиваме. Как е, куме, сега? Почва да става по-сладко. Затова още веднъж какво трябва да извикаме? Горчиво! Предлагам ти тази глътка, последната, да бъде най-достоверната. Отпи една голяма глътка и кажи как е виното на Юлиан. Станало е вече съвсем друг вкус. Онази любов, онази енергия, която те създадоха с целувката си, е променила вкуса на виното. И кумът доволен ли, искам да знам? Щом кумът е доволен, уважаеми дами и господа, заслужава аплодисменти. Нашият прекрасен кум тази вечер няма да ти е лека задачата. Давайте, вървете бялото порно, цветя и роз да бъдат в ви. Това са вашите първи стъпки до едно младо семейство, а на финала предизвикателството е за Надето. За Надето. Чакай, аз не съм казал какво трябва да стане. Така. Очарователната ни булка Надя да запретне своята рокля и да пристъпим към ритуалът, който аз обичам да казвам, че се нарича праисторически гинеколог. Той е бил определил каква ще бъде първата рожба на младото семейство. Ако с тази сила и енергия, както преди малко Надя направи, успее да обърне венчето, в него има две цветя. Бяла, хубава мома или момченце с червени, прекрасни, роени бузи. Така че, давай, моментът на истината настъпи, колкото сила имаш. Сега, аз виждам, че излезаха и двете. Ако трябва да бъдат честни, излезаха и двете. Първото е момче, второто е момиче. Пък ако са близнаци, на един път по-лесно се гледат. И бабите ще имат по-голяма отговорност, така че няма значение каква ще бъде вашата първа рожба. Тя ще бъде обградена и отгледана с много любов и с
най-хубавите емоции, които може да дари един родител това. А на родителите ви пожелавам внуци, правнуци, частна детска градина да ви направят и вие да бъдете най-успихнатите както сте и сега. Домът е там, където тлее огъня на любовта. Домът е там, където всяка вечер се прибираш с най-голямото желание да видиш любимия човек, да го усетиш, да го прегърнеш и да знаеш, че красотата, онази хубава дума, се крие в това да бъдете едно цяло. Да, команда предава бялото платно в ръцете на нашата прекрасна Надя, защото все пак тя ще бъде стопанка и един много грижовен, как да кажа, истински грижовен човек към нашия прекрасен Мишел. На вас, уважаеми родители, благодаря за участието. Може да заемете своите места.